Здравейте, манячета! Добре дошли в новото видео. Днес е нов ден, за това ще нарисуваме един нов графит. Намираме се в новия салон на Brutal Barbers. Това са едни маняци, които отварят браснарски салон, който ще стане брутален. Както виждате, пространството е доста широко. Днес имам задачата да изрисувам тези стени, като за начало ще стартирам с тази малката ъглова стеничка, която предварително съм си подготвил с този чичо-скручо. И както обикновено ще се доверим на нашите любими Монтана Брек. Една от най-добрите бои на тази планета. Приятели, нашия скръч Макдък е готов до някъде. Сега остава да направя неговия контур. За целта ще използвам тези поска маркери, както обикновено. Започваме с слагане на контура, след това ще зачистим линейките и сме готови. Манячета, след като направихме нашия скръч Макдък, отиваме и към по-интересната и по-голяма част от стената, а именно тази огромна стена зад мен, която вече съм започнал. На която ще направим 3 маймуни. Ето тук може да ги видите как изглеждат. Сега започвам работа и по тях.